Доцент Киселова, добър ден! Добър ден, господин много Колев, казуси, на вас, студиото и на зрителите. Много казуси, много точки са изброени тук. Нямам време да ги прочета всички, но кажете ми как коментирате вие това, което се случи преди малко в Върховния административен съд. Тъй като една политическа партия не може да участва в две коалиции едновременно в едни и същи избори, по тая причина Централната избирателна комисия в понеделник отказа и на двете коалиции, в които политическа партия ДПС участваше. Да. И коалицията около господин Пеевски, така ще я нарека за по-лесно да обясним, подаде жалба срещу отказа на ЦИК да бъдат регистрирани, като пред Върховния административен съд те повдигнаха въпроса, че първи са подали заявление. Да, но за по електронен път. По електронен път, 5 минути след като е започнал календарния ден. Върховният административен съд казва, че макар и да е подадена в извън работно време, защото подаването на документи в Централната избирателна комисия беше от 9.30 до 17 часа, а те са подали по електронната поща заявлението и след това са си допълнили, това е нали, тяхната позиция. Върховният съд я възприема и счита, че те първи са подали заявление и в този смисъл Централната избирателна комисия трябва да регистрира за участие в изборите коалицията с участието на ДПС ново начало. Доколкото аз разбирам, макар и подадени в извънработно време, вас казва, че се смятат за подадени в срок. Да, защото се позновават на административно-процесуалния кодекс, който казва, че могат електронно да се подават документи, макар и да не се спазва точно работното време на органа. В случая става дума за ЦИК. Формалното работно време, значи в случая няма значение, когато е подадено по електронен път. Да. В случая е преди началото на работното време. И от тук какво следва? Следва, че днес или най-късно утре Централната избирателна комисия ще трябва да регистрира коалицията за участие в изборите и ако можем така да кажем по разбираемо, марката и политическата партия ДПС отиват в коалицията около господин Пеевски. Новото начало. Точно така. А какво става с ДПС на Доган? Излязаха информации, но Централната избирателна комисия в момента провежда заседание. Може би до края на работния ден, който днес е последния ден, в който се подават документи за участие в избори, хората около господин Доган да подадат заявление за нов субект, нова коалиция, която да няма нито пълното, нито съкратеното наименование Движение за права и свободи. И много странно звучи това изречение, че Централната избирателна комисия незабавно трябва да регистрира формацията на господин Пеевски. Тъй като изборния кодекс борави с тези термини, поради тая причина те са възпроизведени в решението на Върховния административен съд. Имайте предвид, че както днес, така и в следващите няколко дни ще станем свидетели на още регистрации, евентуално оспорвания, защото сроковете, макар и кратки, нали, допускат и извън срока до края на работния ден на 11 септември да има обявяване на регистрирани или заличени. Те ЦИК, доколкото си спомням, бяха поставени в много неудобно положение. Не успяха да вземат така сериозно решение нито в едната, нито в другата посока. По-скоро те отказаха и на двете коалиции и изчакаха по отношение на самостоятелното явяване на партия Движение за права и свободи. Така че да, сега ще трябва да изпълнят решението, т.е. не да дадат и на двете спорещи страни по-малко, а
правото и, така да се каже, партията отиват при господин Пеевски. А какво става с решението на съда, който каза, че Пеевски няма да може да участва в изборите за местна власт? Кметовете, които са по една или друга причина, са освободили местата си. Това са различни избори, но имайте предвид, че става дума за една и съща партия. Така че той сега, като получи правото на участие в парламентарните избори с партията, предполагам, че ще има трансформация и по отношение на местните избори. Аз, доколкото разбирам... Фактическо е, не правно. Да. И двамата лидери се оказват така доста опасни за демокрацията. С тези боричкания виждате какво стана, да? Начина, по който конфликта, тъй като той не е правен, а е междуличностен, според мен ще продължи, макар и, разбира се, вече на полето на предизборната кампания. Може би ще има негативни последици като цяло за партийната ни система. Вие видяхте ли колко, как да се изразя така, особено започна регистрацията, те стояха, доколкото знам, цяла нощ двете ДПС-та, ако мога така да ги нарека, в пред парламента и вътре даже в парламента, в ЦИК. Точно така. И този момент, нали, от 2 септември, вече повече от седмица, ние не се занимаваме с важните въпроси, а с това при кого да отиде партията и кой да я представлява и използва се. Това решение ще реши ли казусът с ДПС-тата според вас? Можем да кажем, че господин Доган изпусна контрола вече върху Движението за права и свободи и от тук насетне много е вероятно да станем свидетели на образуването на нова партия. Не в момента, разбира се, по-скоро след изборите и електората, както и идеологията, да се разделят на две. Аз мисля, че това е мое мнение, че това поставя под сериозна заплаха и сигурността в страната. Ако имате предвид, че са възможни напрежения на етническа основа в определени райони, да, възможно е. Ами да очакваме тогава решението на съда и за другото ДПС на господин Доган. Имате ли така? Да? Да, доизкажете се. Имате ли някакво предположение какво може да стане с това ДПС? След като решение в полза на ДПС ново начало, то по отношение на демокрация, права и свободи ще има, според мен, отказ. Защото партията вече е в определена коалиция. Ами добре, ние ще ви търсим. Аз ви благодаря. Много е рано още да се правят задълбочени коментари. Вие ще прочетете внимателно и решението на съда, за което ви благодаря, че отделихте от времето си за нашите зрители. Доцент Наталия Киселова, преподавател по конституционно право в Софийския университет и специалист също по конституционно право. Ето накратко и